Глава 11. Книга медиуми и видове медиумизъм. Тема – пишещи медиуми или психографиращи. От всички средства за комуникация, ръчното писане е най-простото и най-удобно и преди всичко най-завършено. Именно към него трябва да се концентрират всички усилия, защото позволява установяването на отношения с духовете, толкова чести и редовни, колкото са тези помежду нас. Толкова повече, че именно чрез него – духовете разкриват по-добре природата си, своето голямо съвършенство или малоценност. Поради лекотата, с която се изразяват, те ни дават да разберем вътрешните им мисли и ни поставят в положението да отсъдим и преценим какви са те в действителност. Способността за писане у медиума също е най-податлива на развиване чрез упражнения. Процесът на писане е един от най-простите, както казахме. Състои се единствено във вземане на молив и заемане на позиция на този, който ще пише над един лист хартия. Препоръчително е да се премахне всичко, което може да попречи на движението на ръката. И дори за предпочитане е тя да не се опира на хартията. Върха на молива трябва да бъде достатъчно близо, за да пише, но по такъв начин, че да не предлага съпротива. Първата индикация за предразположеност към писане е един вид тремор в ръката и дланта, която малко по малко се увлича от един непреодолим импулс. Някои медиуми пишат гладко и с лекота, скоро след началото, понякога дори от първата сесия, което обаче е много рядко. Други дълго време правят дразкулки и истински калиграфски упражнения. Духовете казват, че това е за да развият ръката си. Ако тези упражнения се удължат за много време и не станат нищо повече от черти, трябва да се изостави този вид медиумизъм. Важно нещо, което трябва да спазвате, е спокойствието и уединението заедно с изгарящо желание и твърда воля за успех. Обикновено само един дух развива медиума, докато той стане готов да общува с друг дух. Неговата роля е на един учител, който престава да бъде полезен, когато ученикът е достатъчно умел. Тези експерименти трябва да се правят за едно определено време в същите дни и часове и за интервал от половин час, повече или по-малко за всяка сесия. Пояснение. Ако човек има медиумизъм тип психография, т.е. е пишещ медиум, той ще почувства нужда да пише. Така че авторът Кайрбар просто му казва как да го прави по правилния начин. Тази книга не учи никого да стане пишещ медиум, а дава насоки, за да помогне на тези, които вече имат тази способност. Не можем да накараме никого да стане психографиращ медиум, той или вече има флуида за това, или го няма. Това е същата идея като писането на книга. Това също е медиумизъм. Писателят чувства нужда да напише книга, вижда образи в главата си, чува гласове. Всичко идва ясно пред него. Един известен бразилски писател и поет каза, че първият му текст се е случил, когато бил в училище. Той разказа така. Родих се в класната стая на третата година, според учителката Доня Емеренсиана Барбоса, Бог да успокои душата й. Тогава бях неграмотен и непретенциозен. Спомням си, в онзи ден, през юли, горещото слънце се спускаше бавно от планините. Часът беше география и учителката пишеше имена на далечни страни на черната дъска. Градовете изникваха като свързани с мост към имената, а Париж беше една кула до един мост и река. Англия не можеше да се види добре в мъглата. Мистериозно се появи един ескимос, един кондор, носейки цели държави. Тогава се родих. Родих се внезапно, т.е. изпитах нуждата да пиша. Никога не бях мислил какво може да излезе от хартията и молива, освен кукли без вратове с пет линии, представляващи ръцете. В този момент обаче ръката ми се насочи към портфейла в търсене на един предмет. Намери го, стисна го неудържимо и написа нещо подобно на разказ за едно пътуване на Турмалина до Северния полюс. Цитата от Карлос Друмонт де Андраде, отказ от книгата «Един писател се ражда». Можем да предположим, че комуникиращия дух по време на процеса на психография действа върху дланта или ръката на медиума, но това не е така. Така както и в психофонията, комуникиращия дух не действа върху гърлото на медиума. Духът действа в областта на мозъка, отговорна за писане или говорене, според комуникацията. Тъй като автоматичното писане, т.е. това, в което психографиращия медиум
Няма ни най-малка представа за това, което пише. Има тенденцията да изчезва. Това, което ще наделее, ще е интуитивното писане. И за това писателите могат да бъдат считани за психографиращи медиуми.